Добър вечер. Започва денят на ЕР. Аз съм Даниел Ангелов и тази вечер с продуцента Гергана Маринова поставяме акцент върху актуалните теми. В ступор ли е МВР? Питаме бившият служебен министър на ведомството Иван Демерджиев и още. Земеделците в протестна готовност. Предстоящата среща на бранша с Денков и Василев. Коментираме с адвоката по земеделско право Пламен Абровски. Какъв е планът за енергетика и климат на държавата? Ще разберем от енергийният експерт Явор Куюмджиев. А на финала, има ли 6 милиарда лева за инфраструктура на НАТО, говори бившият министър на отбраната Ангел Найденов. Време е да започваме. Ступор ли е МВР? Питаме бившият служебен министър на ведомството Иван Демерджиев. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Това е ваше изказване, господин Демерджиев. Казвате, че и държавата скоро ще бъде в ступор. Да, защото това е констатация, която едва ли е само моя. Тя се вижда и всеки ден. Виждате от това, което се показва вече в новините. Всеки ден има проблеми, свързани с работата на МВР. Бездействието обаче е това, което не се вижда. И да, МВР е в колапс. МВР е в колапс, защото политическото ръководство на практика е абдикирало от функциите си. И това е от момента на стъпването до настоящия момент. Няма никаква промяна и никакво подобрение. Ако Калин Стоянов ни убеждаваше, че пречката пред неговата работа единствено е главният секретар на президента, той беше много бързо сменен. Интересно е коя е пречката сега и защо всеки ден ние виждаме проблеми в работата на МВР. Ето показахме сега клип в новините с полицейско насилие. Ще ти щупя главата, след малко ще го пуснем да го видите. Това е поредният случай, но какво очаквате, когато министър излиза на трибуната на Народното събрание и обяснява как с водното уредие, което можело да направи хората на кълбета, цитирам, ги е охладил? Какво да направи редовия полицай? Той следва примера, който му се задава от политическото и професионалното ръководство. В случая министъра дава ясен знак. От кога има проблем с кадрите в МВР, господин Демерджиев, защото разбрахме от Калин Стоянов, цитирам, служителите на МВР ще се обучават системно и периодично и така ще се реши проблема. Аз не знам защо Калин Стоянов не обучаваше служителите през месеците, в които е министър. Те са вече доста на брой. Има си политически екип, има си ново професионално ръководство. Не виждам нищо, което да му е пречило. А и не знам кадрите да са обучени по някакъв начин. Не виждам подобрение в тяхната работа. Ако през първата половина на 2023 година, по данни на самото ведомство, имаше трайна тенденция в подобряване на работата на МВР по всички абсолютно аспекти на тази работа, сега виждаме ежедневни проблеми и не обучението на хората ще реши тези проблеми. Нека да видим един такъв ежедневен проблем. Искате крайно ли? Време е да само да завърша мисълта си. Това политическо ръководство и самия Калин Стоянов да осъзнаят, че някой трябва да поеме отговорността за това и на практика да признаят, че не могат да се справят с тази отговорност. Да видим полицейско насилие в село Вълко село. Колеги към вас. Какво ти го да говоря? Няма да говоря пъти. Това е няма да говоря пъти. Що? Така. Ще му удариш ли? Не ще удариш, че струшно са. Не ми прикай така. Ой, тук има камера отпред. Тук има камера, ще кача патрук, ще отпира фабаница там. Ще удари. Разбира ли? Никой не снима. Добре. Не ми се прави на отворен. Връща сериозно културно. Напил се пиян си като магаре. Аз ви говоря, господин... Какво е решението на това полицейско насилие, което виждаме за пореден път, а отговорите от Иван Демерджиев? Когато встъпих в МВР, аз обявих като един от основни приоритети на ведомството да бъде спазването на закона. И точно това налагах през тези 10 месеца. И доколкото си спомням, подобни случаи нямаше. Сега те са ежедневие вече. Всеки ден се виждат. Започна се с изстрела в гърба на бягащия арестант. След това се премина през насилието, което беше по повод на протеста на БФС. Стигна се до случая в Стара Загора, в който беше убит човек практически. Това е поредния случай и ако продължава този тон да се задава от ръководството на МВР, това е само началото на каскада от случаи, такива, на които ще станем свидетели. Проблемът само в ръководството ли е? Или ами същите полицаи, ето давам елементарен пример, същите полицаи, които си позволиха агресията, на която станахме свидетели по време на протеста срещу БФС, същите тези полицаи охраняваха много протести преди това през периода 2020 до встъпването на настоящия министър.
Не си спомням да е имало такъв случай, не си спомням обществото да е ставало свидетел на такива сцени. Те бяха забравени в Министерството на вътрешните работи. Сега, за съжаление, се вадат призраци от гардероба. Зад колоните. Ами това беше отпреди това, да. Връщаме се в това време, когато беше боя зад колоните. Връщаме се в това време, когато имаше случаи като случая Чората. Връщаме се в едно много мрачно време за МВР. Това е изключително тъжна конституция. Как се търси отговорност на всичките тези случаи, които изброихме сега с вас? Казах ви, за мен трябва да я поеме политическото оставка. Ръководство. Говорите за категорично. Оставка. Аз съм го казвал многократно и всеки следващ ден показва, че тези думи са все по-верни и крайно време е някой да се осъзнае, защото очевидно нито Калин Стоянов, нито неговия екип ще се осъзнаят, че не могат да се справят с тази отговорност. Психотестове, например, решение ли са на проблема, господин Демерджиев? Има много решения на проблема, но всичко започва от модела, от начина на поведение, който се задава от ръководството. Ако сменено ръководството, ако друг оглави МВР, според вас тези проблеми ще намалеят? Голяма част от тези проблеми, няма да бъдем свидетели на тях при всички случаи. Това е строго йерархична система, в която служителите следват модела, който им задава техния ръководител. Когато модела е такъв, че той охлажда хора с водни оръдия, какво очаквате от тези служители? Те очевидно смятат, че това е едно нормално поведение, което преди малко показахте. Ако се повиши заплатата на хората на терен, това ще реши ли проблема с кадрите? Първо трябва министър да се появи на терен, а не да стои в кабинета си скрит от хората. Като се появи на терен, да взима отношение и да защитава тези, които изпълняват съвестно задълженията си, да контролира тези, които не изпълняват съвестно задълженията си. И чак тогава, разбира се, да се повдигне въпроса за възнагражденията, но само повишаването на възнагражденията, без да има присъствие на политическото и професионалното ръководство, ясно осезаемо, без да има работа с тези хора, няма да подобри ситуацията. Допускате ли, че на ротацията ще бъде сменен Калин Стоянов? Той каза, че премиерът и вицепремиерът ще вземат решението. Те първо ще представи управленска програма и как ще се решат тези случаи, за които говорихме до този момент. Първо, аз поне не разбрах каква програма представи Калин Стоянов, когато стъпваше на поста, за да преценим дали е изпълнил или не. Ако той те първо ще си задава някаква програма при положение, че имаше хоризонт от 9 месеца, това звучи нелепо. И второ, обаче, ако се следва тенденцията... Професионални планове за областни дирекции, така нататък, това каза. Това трябваше да е направено отдавна. Той трябваше да стъпи с ясна визия и да провежда тази визия. Аз не знам нито каква е визията му, не само аз, нито виждам резултати от тази визия, първо. Но следвайки начина, модела, по който очевидно се селектират министри, много вероятно е Калин Стоянов да остане, защото се търсят хора, които са удобни на участниците в тази тройна коалиция, а не хора, които могат да свършат някаква работа реално на терени, които могат да свършат работа в полза на хората. Господин Демерджиев, преди 10 дни казахте нещо много стряскащо, че зам главният секретар е замесен в трафик на мигранти, в такава схема. От ведомството казаха, че ще ви съдят за клевета. Има ли вече образувано дело по тези ваши думи? Първо, аз поделих информация, която беше изтекла в медиите по този повод. Второ, няма заведено дело. Аз чакам с нетърпение някой да заведе такова дело, защото имам много какво да споделя по темата. Това обаче трябва да стане в един друг формат и с удоволствие ще го направя. Но аз дължа на служителите в Министерството подобно отношение, защото не може на върха на професионалното ръководство да се поставят хора, към които самите те имат резерви и самите те са добре запознати за миналото на тези хора в система. Имахте ли резерви вие, когато бяхте министър, към заместник главния секретар, който тогава не беше на тази длъжност? Интересно как за толкова дни никой не постави въпроса на господин Терзийски и господин Младенов, които за първи път ме питаха, без да уточняват за кой става въпрос, за един заместник директор в главна дирекция, дали има такива данни. Та никой не ги пита, те защо ми поставиха този въпрос и сега приемат ли за нормално този заместник директор да стане заместник главен секретар. Те на база на каква информация ми поставиха този въпрос в Комисията по вътрешен ред и сигурност. Да не би сега, след като вече стана удобно ръководството на МВР, да не е важно кой какво е правил или в какво е замесен. Вие какво направихте тогава, ако сте имали такава информация за въпросния човек? Направих това, което се очаква да направя. Възложих необходимата проверка, възложих и необходимото разследване. За съжаление, на мен лично времето не ми стигна, за да довърша работата си. Интересно е какво се е случило с това след моето излизане от МВР, защото то трябваше да бъде довършено. И очаквате
да разкажете, да ви повикат, защото имате информация. Тя достоверна ли е тази ваша информация? Разбирам, че няма да ми кажете откъде я имате. Имаме в качеството си на министър и разбира се, че е достоверна тази информация, защото съм я придобил в това качество. И разбира се, че ще споделя, тъй като тя е с специален статут, ще споделя пред органите, които биха ме питали за нея. А пък искаме сухопътен Шенген, а тук говорим за заместник главен секретар, който е евентуално замесен в такава схема. Ами, не случайно в този контекст аз поставих този въпрос. Как да се случи това нещо? Това, което се случва у нас, така наречената нулева миграция, която напълни Австрия с мигранти. Сега ние пак се връщаме към нулевата миграция, но при припълнени центрове за беженци. Е как хем имаме нулева миграция, хем опазваме границите прекрасно, а центровете за беженци приливат, това каза шефа на ДАП, а не аз, в едно интервю наскоро. 72%. 72% при опасност да се върнат такива нелегални мигранти от държавите от Централна Европа. Тази бройка, и тогава, честно от казано, не знам къде ще бъдат приотени те, защото капацитета на нашите центрове не позволява това. Добре, господин Демерджиев, ако пак се върнем на трафика, по високите етажи на властта, по ниските етажи, всички ли са замесени в тази схема, така че да не можем да го стопираме? Напротив, ние предприехме много действия да стопираме този трафик. Той, Калин, и тези казва, действия, че сега почти няма нелегални и тези мигранти. Действия, как ги няма в същото време са в центровете? Как ги няма в същото време Сърбия изпраща допълнителни полицаи по границата с България и Северна Македония, за да спират нелегалните мигранти, които ги няма у нас? Те прилитат по въздуха като въздушния Шенген. Това, че ги няма, е само на думи. Фактите говорят точно обратното. И резервите на Австрия са породени от това същата Австрия, която заяви по време на служебните кабинети, че отчита положителна тенденция борбата с нелегалната миграция. Положителна тенденция при опазването на границата и бяха готови да вдигнат ветото си средата на октомври 2023 година изцяло. Защо Австрия промени позицията си, трябва да се пита. И трябва да се установи защо Австрия промени позицията си и дали не се дължи на всички тези обстоятелства, които преди малко коментирахме с вас. Повече Фронтекс на границата ще реши ли проблема? Дали силите на Фронтекс ще бъдат 120 или 300 човека, това няма да реши проблема. Проблема беше набелязан. Ние имахме и двустранен план с Австрия. Трябваха допълнителни 1260 щатни бройки, които не бяха осигурени от това правителство и допълнително техническо обезпечаване на 110 км от границата, които нямат такова. Това беше напълно достатъчно. Първо да реши проблема и второ да повлияе положително на Австрия, за да вдигне ветото си. И трето, средствата за това бяха осигурени благодарение на нашата работа, на мен, на екипа ми през тези 10 месеца, благодарение на подкрепата на президента, който лично разговаря с европейските лидери. Нашата граница беше обявена за приоритетна и ние получихме допълнително финансиране, което, забележете обаче, още не е вложено там, нито в съоръжение, нито в щатове допълнителни за гранична полиция. И то се оказва, че даже са изтегляли тези щатове, за които говорите вие, защото нямало наплив. Това го чухме миналата седмица. По мое време осигурихме допълнително около 450 щата и те бяха заети. Как са се изтеглили, аз не знам. При положение, че се командироват сили от вътрешността, вече близо 10 години, откакто има мигрантски натиск. Тези хора имат семейства, тези хора имат други задачи. Те не могат да бъдат пращани постоянно, ротационно на границата, за да изпълняват функции, които са присъщи на гранична полиция. За които не са подготвени. Не са подготвени. Дали ще имаме дата тази година за сухопътния Шенген, както твърди Мария Габриел? Значи, твърдението и приоритетите на това правителство беше да приключим с Шенген до края на 2023. Ако следите събитията, ще видите две неприятни тенденции, за които аз предупреждавах и по-рано. Едната са опашките, които вече се формираха на границата си с Румъния, при положение, че сега не е сезона. Представям си какво ще се случи по време на сезона с този засилен граничен контрол, за който сме поели ангажимент към Австрия, допълнителен такъв, и с неумелите действия срещу австрийските стоки. И второто нещо, Белгийското председателство вече заяви приоритетите си. То сега с 6 месеца ще управлява съвета. Сред тези приоритети не влиза включването на България и Румъния сухопътно в Шенген. И това беше ясно на всички, които следяха процеса, и точно за това всичките ни усилия бяха насочени към приключване на този въпрос пълноценно през 2023 година, която бяха на лице всички предпоставки. Има ли наистина риск да се напълним
с сирийци, афганистанци? Разбира се, че има риск. Тази бройка, която дойде от Австрия, някой говорят и за повече. Разбира се, че има риск. Това, което очевидно е договорено, всъщност аз не знам нито премиера, нито правителството колко знаят от тези договорки, защото, доколкото разбрах, финалната фаза на преговорите е водена между Румъния, Австрия и Комисията. България не е участвала изобщо и не е била представена, което само по себе си е изключително неприятно, да не кажа, че да поставя изключително силно националните интереси, но тази бройка, която се коментираше от представители на правителството, после премиера го отрече, очевидно не е случайно коментирана. Разбира се, Дъблинския регламент действаше и преди това, но ние винаги сме преговаряли и винаги от тези, които са, е било искано нелегални мигранти да бъдат върнати в България, са връщани около 50%. При новите договорки, при едни съкратени процедури и ограничаване на възможностите за преговори, очевидно идеята и на Австрия, и на държавите от Централна Европа е да бъдат върнати много повече мигранти и да бъдат ограничени възможностите на България като суверенна и пълноправна членка на Съюза да води тези преговори. Този миграционен пакт, това не е ли в плюс на България? Ами, питайте Калин Стоянов дали на първия си съвет не гласува въздържал се при приемането на пакта за миграция и убежище и защо гласува въздържал се. Защото този пакт пренася тежест от държавите в центъра на Европа към държавите, които охраняват външни граници. Винаги сме търсили баланса, винаги сме се борили за баланса. Самия факт, че той гласува въздържал се, а после обяснява колко добре ще се отрази този пакт на интересите на България, говори сам по себе си. Аз няма смисъл да го коментирам. Тук като юрист ще ви попитам, тези конституционни промени, които бяха направени, са атакувани пред Конституционния съд. Веднъж от президента, веднъж от опозицията в Народното събрание. Какви са очакванията ви? Очакваме пък и да се попълни състава на Конституционния съд в четвъртък и изслушването. Ясни са вече имената, господин Белозелков и госпожа Атанасова. Те са атакувани с пълно основание. Аз вече многократно съм казвал, че има основание за това. В тази атака, отваряме тук скобата, и главата за съдебната власт да бъде там, за прокуратурата. И беше ли пропуск от страна на президентската институция? За мен тази глава също е проблемна. Разбира се, правомощието е на президента. Той преценява коя част ще атакува. Доколкото разбрах, аргументите на екипа му са, че ще бъдат атакувани съответните закони, в които ще бъде доразвита тази глава, защото тя сама по себе си не дава кой знае каква уредба. Но пак казвам, правомощията са негови, аз не мога да говоря от негово име. Големия проблем обаче е, че след като с тези промени се посегна на Конституцията, много бързо се намери механизъм, по който да се търси там служебно потвърждаване на тези промени, чрез карването на такива фигури, които да обезпечат подкрепа. Ще се опитам да цитирам днеска министъра на правосъдието в едно скандално негово интервю от сутринта. Подкрепа за управляващото мнозинство. Очевидно, министър на правосъдието забравя, че Конституционният съд контролира и възпира Народното събрание, което наруши Конституцията, а не оказва подкрепа на едно или друго мнозинство, тъй като Конституционният съд е съд преди всичко, а той е най-политически орган, както се опитват да му приписват ролята на втора камера на парламента. Пълен абсурд, а могат да го говорят само хора, които не познават същността на Конституционния съд и хора, които имат много ниска правна култура. Тя има политически професионализъм, да си слава Атанасова. Това са думи отново на правосъдният министър и не трябва да си даде отвод, когато гледа първо, дали това, което самата тя е гласувала, е противоконституционно. Конституционните изисквания първо са ясни. Ще започна от там. Те изискват 15 години минимум юридически стаж, високи нравствени и професионални качества. Нравствените качества аз няма да ги коментирам, не е моя работа. Що се касае обаче до професионалните качества и до професионалния стаж, доколкото ми е известно, Десислава Атанасова има такъв стаж благодарение на кариерата си на депутат и благодарение на една норма в правилника на Народното събрание, която приравнява стажа на депутат с стаж по съответната специалност и с трудов стаж по съответната специалност, която има един човек преди да бъде избран за народен представител. Нали, никой разумен човек не допуска, че един човек може да има 15 години стаж като юрист, седейки на банката на Народното събрание. 15 години юридически стаж предполага активно познаване на материята, участие в юридическа работа активна и не случайно се изисква висок професионализъм. Това не може да бъде формално изискване, на което да се отговори чрез депутатска кариера. Отделно едно такова занижено изискване води до извода, че всеки юрист на практика
може да стане член на Конституционния съд, което пък вече е изключително принизяване на нивото на Конституционния съд, който е призван в практиката си да дава задължително тълкование на Конституцията за всички други съдилища, който чрез практиката си установява противоконституционност на приети закони. И изведнъж всеки редови съдия ще трябва да се съобразява с мнението на човек, който дори няма истински юридически стаж от 15 години. С тези нови назначения си гарантират мнозинство, така че промените да не паднат. То се каза днес много ясно от министъра на правосъдието. И второто, което се каза и също е скандално, че един човек, който е предложил тези промени, който е гласувал за тези промени, може като съдия, забележете, да гледа делото срещу тези промени. То, което ви питах по-рано. А когато министър на правосъдието каже нещо подобно, може да направи само едно нещо, да си подаде незабавно оставката. Всеки юрист знае, че основното качество на съда, за да бъде съд, е безпристрастност. А съда е безпристрастен минимум, когато не е предубеден. Не може човек внесъл тези промени, човек, който е гласувал за тези промени, човек, който е изпратен в Конституционния съд, както се казва, да защитава тези промени, да гледа делото, по което ще се преценя тяхната конституционна съобразност. Според вас е редно тя да даде отвод? За абсолютно задължително. Не е редно. Абсолютно задължително. С така гласуваните промени, какво се случва в прокуратурата, ако се окаже, че няма да паднат в Конституционния съд? С така гласуваните промени, очевидно, Народното събрание и с това, което прави по отношение на Конституционния съд и с това, което прави сега по отношение на прокуратурата с тези промени, от една страна се цели да се легализира политическия натиск върху прокуратурата, като очевидно ръководството на прокуратурата ще бъде назначавано от Народното събрание. Каквото каза Бойко Рашков, между другото, връщаме се 89-та година. Чухте ли го? Ами всички критики към България, и слушах интервюто на Бойко Рашков, но не знам защо толкова късно. Не знам защо толкова късно се събуждат някои хора от розовите сънища, които сънуваха месеци наред и твърдяха, че това е една страхотна конфигурация, в която подобни неща не могат да се случват. Ами ето, те се случват. Реалност. Предложението Десислава Атанасова да стане член на Конституционния съд, както и така наречената съдебна реформа, която основно се свежда до политизация, легална политизация на прокуратурата чрез промяна в Конституцията. Е как тези прокурори, които се избират тяхното ръководство от Народното събрание, ще преследват народни представители и министри, при положение, че критиките към България години наред са, че няма достатъчно дела срещу народни представители и министри. Впрочем, няма ние да виждаме днес прокуратурата обвързани как... и ще ли да бъдат независими? Видяхме след така бързото приключване на главния прокурор, който колкото бързо беше назначен, толкова бързо беше уволнен, как скоропостижно се прекратиха всички производства срещу така политици, участващи в тази тройна коалиция. Е сега какво очакваме, когато Народното събрание, което явно се превръща в някакъв възнесъщ орган, кадрува в прокуратурата. Очакваме прокуратурата да тръгне срещу представителите на мнозинството, което на са избрали нейното ръководство. Чухте ли, че може депутати да влязат в този прокурорски съвет и с това да приключим? Ужасен съм от тези говори идеи, за защото пак днес ще цитирам министъра на правосъдието. Да, след като депутатите трябва да следват волята на партийните си лидери, които имали огромен авторитет, не знам как тези депутати, които ще управляват прокуратурата, ще застанат срещу партийните си лидери и няма да следват тяхната воля. Благодаря ви, до нови срещи. Иван Демерджиев пред Денят Онер. Сега следват реклами, а ви останете с нас.